Здравейте, приятели! В днешното видео реших да снимам за моята книга "Обичам неоновите цветове", антистрес книга за оцветяване. Реших да снимам и да ви покажа как изглежда тя, понеже тя ми е една от любимите книжки. Тя е мини версията. Вижда се. И да започваме. Малко странно ще държа телефона с лявата ръка, понеже съм десничарка и трябва да отцветявам с дясната. Затова тук във ъгъла се извинявам за това, което може да виждате. Започваме. Ето тук пише "Обичам неоновите цветове", антистрес книга, създай нови картини. Тук има идеи за смесване на цветове и как изглеждат те. Тук в началото дори... Не, къде беше това, бе? Ето го, тук в началото има каква следа оставят. Оставят материалите, с които може да се рисува вътре. Други техники за оцветяване има тук. И вече тук има в началото има няколко готови картинки. На мен от готовите ето тази катеричка ми е най-любима. От готовите. Ето така. Ето тук има най-различни за оцветяване. Сега аз искам да оцветявам обувки. Вече имам две готови, които ги оцветих в предишното видео, което не ми се получи за тази книжка. И аз го изтрих и там ги оцветих. Затова сега с вас искам да оцветя ето тази първо. Да започваме, тъй като книгата е неонова. Неоновите цветове. Първо с ето с ето този маркер ще оцветяваме. Тук ще си промуша ръката, ето така, надявам се виждате. Първо ще оцветя ето това тук. Знам, че то не е абсолютно никакъв детайл, но все пак аз смятам да го оцветя и подметките също смятам да ги направя неонови жълти. Неоновото жълто ми е един от любимите цветове, понеже на мен като цяло неоновите са ми любими. Какъвто и да е неонов. Не обичам толкова неоновото оранжево, понеже то не е чак толкова забележимо. Малко излязох от очертанията, но няма нищо. Все пак не съм тръгнала да ставам художник. И да, така преминаваме към синичкото и от синьото ще отцветя с синьо връвките. С тази тънката част на фломастера. Тъй като доста излизам от очертанията, на което се ядосвам. Обаче това не е фатално. Тази книга все пак няма да я нося на някой мега великия художник. Не знам кой забелязва, но в момента ви говоря, колкото да не ви доскочее. И да, сега взимам ето това по-различен нюанс синьо. Само че с тънката част ще оцветявам, понеже искам да оцветя ето тези тук. То не е особено по-различно. Няма значение. Знам, че доста гадно умеших цветовете, но мен това не ме интересува, понеже тази книга е моя и аз просто искам да се забавлявам с тази книга. Просто реших да споделя как аз оцветявам. И да, вземаме лилавото и започваме с шестинската част. Само че преди да започнем с лилавото ще ви покажа едно трикче. Това, което сега ще ви покажа, разбира се, е трик за не толкова наситените фломастри и за тези, които оцветяват с фломастри, като мен. В принцип аз не обичам много да оцветявам с фломастри, но сега ми се налага, понеже нямам други вкъщи. Така, първо вземете бледо лилав молив. Вижте каква разлика има между молива ми и фломастера ми. Да, първо вземете бледо лилав молив. И леко и почти незабележимо ето така минете върху участъка, който ще оцветявате с лилавия фломастер. Това става и с някакви други цветове молив. Стана доста неясна картинката сега. На камерата ми аз доколкото забелязвам. Ето така съвсем лекичко, но все пак и да се вижда какво правите. Вие самите е целта да си го виждате, а не да е някакво ярко и да се вижда от 5 км.
Този трик е с цел фломастера да стои по-наситено. Тук обаче много не ми се получи отгоре. Да, ето целта е фломастера да стои по-наситено. И да стои по-тъмно. Този трик го извърших и тук на тази обувка. Ето сега започваме да преминаваме. Не знам дали се личи, но цветът е доста по-наситен. Не чак доста, но защо да не е по-наситен като може и то с не толкова трудни начини. Не знам защо отстявам на такива кръгови движения. Искам да кажа, ако който има такава книга, не се притеснявайте да отсечате с фломастери и да натискате, понеже кориците са доста твърди, точно с такава цел да не се отбелязва от едната страничка на другата. Точно с такава цел са направени кориците толкова твърди, за да може да не се отбелязва, понеже е доста грозно върху едната рисунка да се отбележат някакви петънца. Ето сега телефона ми е на зарядно, затова толкова трудно си промушвам ръката, откъдето и да било. Ето така изглежда сега обувката. Понеже искам да направя тази обувка колкото се може по-странна и смешна, но все пак да не е много мангалска. Извинете, че употребих такава дума. Да не е много, исках да кажа, грозна. Извинете пак, че употребих тази дума. Под мангалска нямах предвид. Циганска имах предвид грозна. Аз така викам на грозното. Затова се изпуснах, за което много съжалявам. И да преминем към следващата обувка. Сега искам да отцветим тази обувка. И аз пак се насочвам към неоновото жълто, за да отцветя токчето и все пак това токче искам да е колкото се може по-неоново и да се забелязва колкото се може повече, затова ще го направя половината жълто. По-голямата част от токчето ще я направя жълта, ето така. Извинете. Който се чуди защо използвам толкова много еднакви цветове, ами не защото нямам. Просто ми харесва как се съчетават. Ето така. Ами ето това прави тъпия човек и си надрасках обувката. Няма нищо. И сега ще направя доста по-бледо някои части на обувката ми. Просто това розово ми харесва. Според мен се съчетава добре с синьото. С жълтото също. Но по-добре с синьото се съчетава. И ето това е моята готова обувка. И по ето този начин аз отцветявам всичките си странички. Все още не съм започнала дори. Направил съм... този елен съм направила. Не до край. И ето така изглежда, например, книгата. Довиждане, приятели! Това беше всичко от мен. Между другото, преди да приключим, искам да ви препоръчам да си я купите. Моята е закупена от книжарница Електра за 6,95. 7 лева. Таковата мини версията. Довиждане, приятели! Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, му дайте палче нагоре. И не забравяйте да се абонирате за канала ми. До скоро! Обичам ви!